Как му е удобно. Да, много разумно. А целта? Целта е да е мекичко да може. Сега е тропосано още в работен вариант. Колко голямо ще стане? Ами имам още 3 грамчета, може би ще съм с още фигурет. Вие откъде идвате? От Смолян. От Смолян, чак. Здравейте, най-малката! Разказвам на Данки, моля ви по-бързо, имаме организирано събитие. И те какво? И аз казвам, ще плетем на открито. И те, как може, ние сме на работа? Луксор плете! Не се знае, и аз така. Смятам да го споделя, луксор плете. Честита награда, Магдалена Делева, сега ще обясни за групата, която спечели награда. Здравейте, аз съм администратор на групата Плитем за българските деца с страничка във Facebook с Вяра в доброто подари надежда, на която предлагаме нашите плетива да се закупят благотворително в полза за болни дечица, възрастни хора, на които помагаме целогодишно. Като кампаниите ежемесечно се сменят. Едни приключват, започват нови. В групата участват стотици жени, които плетат благотворително. Тук, нали, може да видите много играчки, които са изработени от нашата група и са любими на много дечица. Имаме вече дарители, които са всяка седмица купуват нещо благотворително, само заради красивите играчки, които изработваме. Не могат да устоят на тях. Вие сте в Пловдив, но иначе в цялата страна е групата, така ли? Групата е в цялата страна, да. Ето, тук, нали, на днешния празник са дошли жени от Смолен, от Асеновград, от Стара Загора. Аз ми разпръснати из цяла България. Някои дори работят в чужбина и плетат за българските деца. Как е положението Смолен с плетенето? Всичко нормално. Много добро, но това време не изненада. Разкажете нещо за вас. Събирате ли се там, какво правите? Събираме се, да. Той е малък град, ние почти всички се познаваме, така че... А какво плетете? Ами всичко от векови, от ялца, играчките. Какво ви носи плетенето? Удоволствие и много спокойствие преди всичко. Пак е предимно. Още ли?